Живота е хубав, особено когато използваш качествен лаптоп в ежедневието си. Подходящ слоган за Fujitsu и техният Lifebook, който ще ви покажем в днешното си видеоревю. Той съчетава всичко, от което бихме имали нужда в едно. Е, разбира се, с не много достъпна цена, но оправдана. Уважаеми технологични фенове, DigitalBG ви представя U772. Това е един реален ултрабук, който покрива всички нови критерии на Intel, за да има честа да носи това название. Със своите габарити от 327 мм ширина на 225 мм дълбочина и дебелина от едва 15,6 мм, той лесно се вдига с една ръка, дори от нежната половина на човечеството. Теглото е 1,4 кг и основно е постигнато с помощта на материалите, които са използвани тук. Това са алуминий с два вида на обработка и еластичен поликарбон. Толкова еластичен, че дисплеят може да се огъва без това да навреди на конструкцията. Общата визия е характерна за Fujitsu, скосен преден периферен ръб и заобляне в задната част. Самият той е с диагонал от 14 инча с резолюция 1366 към 768 пиксела. Предаването на картината е очаквано в 16 към 9, а изображението като качество е на ниво. Ще ви издадем нещо любопитно. Конкретно при този модел дисплеят е дело на LG. По време на тестовете си останахме доволни. Нашите заключения са добро цветоподаване, контраст и липса на изсветляване в ъглите. Нещо, което ни липсва, е глос и покритието. При автоматична настройка екрана е малко по-тъмен, това неудобство сме срещали и при други машини на други марки. Тъмнината обаче не е особен проблем, тъй като имаме ръчна настройка, при която светлината може да се нагласи по всеки индивидуален вкус. Дебелината на самия дисплей е 8,3 мм, а закрепването му става посредством една централна панта. Уебкамерата е CyberLink и е намерила място централно горе. Преминаваме към основната долна част. Там е разположена обширна клавиатура с островно разположение на бутоните. Те имат къс ход и са тихи. Нещо, което ни прави впечатление, е на стандартната извивка в долният ляв край. Там е поместен пълноразмерен стрелкови курсор с два помощни бутона, които сме свикнали да виждаме малко по-горе. Под него пък има една типична бизнес екстра – четец на пръстови отпечатъци. В горният край е Power бутона, еко спомагател и три светлинни индикатора. Тъчпада продължава линията начертана от Space бутона. Той е достатъчно голям и има мултитъч плюс два спомагателни бутона, част от общата платформа. Периферията на Fujitsu Lifebook U772 е едно от нещата, които определено ни впечатляват. Погледната фронтално, тя е дори на моменти семпла. Само няколко светлинни индикатора за процесите, които се случват в машината. Преминаваме към лявата страна. Там последователно са разположени захранващ порт, охлаждаща решетка, Kensington Lock заключващ механизъм и USB версия 2.0. В самият край е 3,5 мм изход за слушалки. Вляво са SD четецът на карти памет и още два USB порта, но този път от 10 пъти по-бързата версия 3.0. За качествената цифрова и аналогова връзка се грижат HDMI и LAN портове. И сега двете най-интересни екстри. Първата от тях е слота за SIM карта, поместен в тънката линия на дисплея. Имаме също така преходник за LAN донгъл, който е част от базовата окомплектовка. В хардуерно отношение тук имаме едно хибридно устройство. То е с 32 ГБ SSD, комбинирано с 320 ГБ SATA дисково пространство с 5400 оборота в минута. Процесорът, който движи Lifebook U772 е Intel Core i5 с модел на абревиатура 3317U. Той е с Ivy Bridge архитектура и 3 МБ кеш. Стандартно работи с тактова частота 1,7 ГГц, но при екстремално Turbo Boost 2 натоварване, моментният оверклок постига 2,6 ГГц. Вариантите за RAM памет са 2, 4 и 8 ГБ DDR3 на 1600 МГц. Видеокартата отново е Intel HD Graphics 4000 и споделя от общата оперативна памет. Батерията, захранваща струващият около 2000 лева Lifebook U772, е 4-клетъчна литиево-ионна с капацитет от около 3 часа и половина с едно зареждане.